И здравейте, хора! Искам да ви питам нещо. Да си изтрием ли канала или да си сменя просто името, защото мисля да си го изтрия. Канал в YouTube. Не знам защо, но вие преценете това. Или да си сменя името, или да си изтрия целия канал. Това ви го оставям вие да го решите, така че пишете долу в коментарите какво мислите. И моля ви наистина пишете долу в коментарите дали да си изтрием канала или пък не. Или само да сменя името, защото името малко не ме гефи много. И добре, това беше. Чао!